Вие гледате Нова телевизия. Сряда. Гледате Нова телевизия. We'll be right back.
Ти може да си новият герой на промяната. Всяка секунда заедно ни прави по-силни, по-добри. Има надежда. И вдъхновяващи. С хъс и отворени сърца. Заедно винаги е по-вкусно и по-весело. Всяка секунда си струва. Трябва нежно. Трябва с любов. Заедно сме номер едно. Тази есен. Любен ли си? По-важното е ти дали си влюбен. Ще царува красотата. До кога? Ще лекуваме гнева с любов. Я се обичам. И ще спасим света от скупата. Каза го ръцете! Вайте цивела, браво! Стартираме! Ти и аз и всичко, което ни вълнува на едно място. Нова. За едно. На опита. Добър вечер с новините в неделя. Аз съм Даниела Тренчева. Здравейте и от мен. Истока. Си? Започват новините на Нова. Довери се на опита. Нощ. Покажи къде си, с кого си и какви подаръци получи. Как посрещна първите секунди.